Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващия епизод на Педобер. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още на тази поредица, щупете лайк бутона и се абонирайте, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Също така може да използвате и промокодът HEX19 за 10% отстъпка на продукти от OZON.BG. А сега, приятно гледане! Мале хора, познайте! В момента сме на плаж с Педо! Той тръгна директно към мен, а бе гад! Я се разкарал тука! Леле! Къш. Не. Абе, пич, не искам да умирам първи, бе, какво да кажа? Боже господи, не знам картата. И ще ми е доста трудничко. Ух, това не успях да го прескоча. Местенцето изглежда наистина доста якичко. Тук имаме хотел. Имаме две педота. Като ако бях педо, щеше да ми бъде малко по-спокойно. Защото сега хем трябва да разучавам картата, хем трябва да спази от педото. Мале, този хотел е огромен. Я да се качим още нагоре. Охо, стигнахме до покрива и какво да намерим тук? Педо! Добре, скачам. Опаля, тук има някаква стълба. Нека се качим. Докъде води тя? Пак до педо! Абе, какво се случва тук, бе? Мале, тази карта е прокълната. Където и да отида, само педота виждам. Ух, искам малко спокойствие. Тук има някакво имение. Я да влезем и да разгледаме какво има. Брутална кухня. Хол. Насам имаме коридор. Това е спалня. Баня с вана. Качваме се на втори етаж. Огромна тераса. Женска стая. Това какво е? Нищо. Мъжка стая. Стая с компютър. Идеално. Това е банята. И като цяло май единствено в мъжката стая е капан, защото няма откъде да се избяга, така че тук няма да влизам. Прозорците отварят ли се? Не, не се отварят. Окей. Абе, аз не мога ли на това да се кача, след което на туи? И ето така. Ууу, супер. А, ама то го има още хора. Здравейте! Остава една минута. Мога ли като първи рунд на тази карта да оцелея до край? Нека видим. Опа. Това педо очевидно не се справя много добре. Опа, уби това момиче. Нека се качим тук. Ето така. Остава 40 секунди. Слизам. Няма да кисна на едно място. Я да направим една баня заедно с педото. Само да не хвана някоя болест, защото той изцапал водата. Гони, гони дебеля, гони го, а така. Аз мога да се скрия тук и... Едва ли ще ме види? Моля, скача на този камък? Ох, не. What? Погледнете какво има под водата! Еха! Това е толкова счупено! 5, 4, 3, 2, 1! Айде! Оцелях до края! Ох, еми ето, че отново не съм педо, а пък други двама са. Мале, това колко бързо се върти. Ай, издухаме! Ах ти гаден вентилатор. Мога ли тук да се кача на леглото? О, да, мога. Страхотно. Педотата са на свобода. И трябва да бъда много внимателен. Като цяло най-лесният вариант е просто да се крия горе по ъглите на стаята. Но пък това е изключително скучно и затова аз няма да го правя. Ей, тука ще си полегна аз на меката възглавничка и ще чакам педо да дойде да ме завие. Не, базикам се, няма да дам на този дебелчо да ме завие. Ууу, здравей! Ще дойдеш и за мен, искам да си поиграем. Бягай, момиче, бягай! А така, чакай, ще дойда за теб да ти помогна. Бягай, бягай, абе защо се завря въгъла, бе? Ей, че си значи... Тъй. Сега аз трябва да бягам. Ето насам. Обърка се нещо. Оп, излизам от тук. Айде пак насам. Малко да му завъртим главата. Идва ли още след мен? Ами, изглежда, че не. Опана. Айде. Чао, чао, педунчо. Оле, ударих се. Ай, лошо. Добре, да се качи малко нагоре. За да видим как вървят нещата. Ето го едното мече, другото влезе в ето тази сграда.
Здравей, педо! Така, нали знаеш, че няма да ме хванеш? Или поне няма да ти дам! Мале! Откъде си изтресох? Това беше болезнено. Какво става тука? О, здравей! Мале! Така, тук има няколко скришни местенца, на които можем да застанем и да се крием. Като едното е ето това, защото когато клякна с моя малък скин, изобщо не ме виждат. Но аз няма да го правя, естествено. Трябва да се съобразя и с факта, че съм на 50 кръв, което значи, че мога да падна още 4 пъти и на петия ще умра. О, Стикмен, здравей! Скачаме насам. Добре, педото падна. Това е добра новина. Ще ми вземе ли кръв, моля те, не ми взимай. Супер! Ааа, паднах и ми свали! Не! Това беше без да искам. Някой ми даде 100 точки, благодаря ти много, мен, лов за тебе. Остават вече 20 секунди. Нямам идея къде са педотата. Така, нека слезем в центъра. Да разгледаме. Ама страхотно разгледахме. Не мога да повярвам. Толкова добре се справих и накрая трябваше да умра. Този рунд обещавам, че ще оцеля до край. Айде, излитаме нагоре! Опаля, тук сме. Няколко човека умряха в началото. Къде е педото обаче? А, не го виждам никъде. Абе, няма ли как да скача на това? О, брат, помислих, че си педото, бе! Изкарам я къла. Ето ги и двете! На леглото са! Мале! В едно легло с две педота! Ей, така свършва. В гроба. Не успях да скоча и просто паднах на земята! Твърде много се стреснах! Толкова сладка стая! С толкова мръсни създания в нея! Ой, мечо! Късо тука, не искам балхи! Разкарай се! Много жертви, много жертви! Мале! Това беше като призрак! Мале, не! Как щях да се запутам в него? Само 10 ме живите, а остава цяла минута! Ао не, ао не! Няма да ме хванеш! Съжалявам! Не е в този живот. Айде нагоре! Скачай! Бързо! Полети! Браво, стичи! Чувам някакви стъпки. Ай, той бил горе, бе! Защо дойдох тук изобщо? Тъй. Това скочи. Къде отиде? Бягай! Мръс на газ! Мале, паднах. Идеално. Абе, Хагрид! Прасе мръсно! Не ме плаши така! Айде, замина си. От тук мога ли да се кача на леглото? Да. Ето така. Хайде бе, стич, скочи! Спечелих! Йес! Хух! Това беше напрегната игра. Така, педотата отново са на свобода. Този път! Ще се бия с тях! Няма да бягам! Къде сте, бе? Гадни мечки! Скачам на покрива на тази къща. Ето го едното. Добре. А, тук, бе! Няма да ти ретне един шамар. Къде избяга, бе? Къде избяга? Бъзло! Мале! Изгубих го! Ох, когато бягам от педото го виждам по-често, отколкото когато го търся. Вижте го как не може да се качи. Чак ми е жал. А, дори не ме забеляза. Абе, приятел, аз за тебе невидим ли съм? Те хората си късат душата да бягат от мечките, а тези тук просто си седят и са живи. Абе, вижте го, бе! Беше точно от тях и не ги видя. Ей, ще ти купя очила. Сляпа мечка.
се разминах! Бай, бягай, бягай! Откъде си излиза, бе? Добре, отвън съм. Охо! Здравей, здравей, гони не го така. Браво, браво. Поздравления. Те дото идва ли? Я да гледаме. Идва. Добре, махи се от тук. Аз ще давам надолу обаче този път. Абе, я чакайте малко. Къде отиде мечката? Ето я. Мале, къш. Къш, две мечки! Две мечки ме гонят! Не! Ей, сега вече ще се мре. Тук няма какво да направя. Завъртях му главата. Мале, как ми скочи гаден мечок. Не мога да повярвам. Най-накрая. Ей, сега ще ви размажа. Просто писна ми. Ей, сега хубаво ще ви накажа аз вас. Така. Мръсна газ. Я да видиме кой къде се крие. Ей, тук има някакви. Добре. Здравей, момиче. Здравейте, приятели. Идвам за вас. А така, едно убийство. Ох, за малко да го клъбна тоя. Айде, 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 ела, ела, ела. И колко жестоко се стресна, чак скочи. Накъде? Накъде? Приятелче, няма да се измъкнеш. Колкото и да бягаш, няма да се измъкнеш. Аз съм като акула. Аз съм хищник. Разбрали ме? Ай, как ме завъртя? Айде, загина. До тука беше. Здравей, момиче. Тъй. А, това само ме видя и изчезна веднага. Опа. Ааа, вкарвам си демидж, това не ми харесва. Останах на 60 кръв. Ааа! Убихте, съжалявам много. Трябва да си седя кръвта. Не искам да умирам докато съм педо. Знаете ли какво ще сляза по стълбата и така за всеки случай? Скачам насам. Ох. Не, паднах! Ааа, да му се не види! Хагрид! Хагрид! Ще умреш, Хагрид! Съжалявам. Охо. Ти с Венера ли ще ми светиш, бе, а? А? Приятел, няма да ме прескочиш. Абе, умирай. Къде е другия? Ей, този. Трябва да умреш. Ааа! Къде отиде? Брат! Бръкна ми в здравето, обаче те убих. Къде си крият останалите? А, здравей! Така, направил съм 10 убийства. Колко сте ми сладки само. А, я виж това, момиченце. Ела насам. Ела, ела. Айде, готово. Умря. Охо. Не, това ми издуха, това ми издуха. Добре, че не ми взе кръв. Ух. Стой, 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 стой. Хвани го. Приятел, хвани го, бе. Ей. Той не тръгна след него. Добре. Този ще оживее. Еми. Джиджи, 11 човека на толкова голяма карта не е зле. Хора, до тук ще приключваме с днешният епизод, надявам се да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да счупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието и благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!